Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури. Процедурата е насочена към местни инициативни рибарски групи, които са регистрирани като сдружения с нестопанска цел за осъществяване на обществено полезна дейност. Финансира се прилагането на местна стратегия за развитие на рибарската територия, която постига специфичните нужди на приоритет осигуряване на условия за устойчива синя икономика в крайбрежните и вътрешните райони и насърчаване на развитието на общностите, занимаващи се с рибарство и аквакултури, като опазване на околната среда, насърчаване на иновации, развитие на човешки капитал, запазване на културните ценности и подкрепа на местния бизнес. Подкрепяме устойчивото развитие на рибарските общности по Черноморското крайбрежие и по поречието на река Дунав, както и традиционно ангажираните от аквакултурата вътрешни територии, като се развиват икономическите, социалните и културните ресурси и потенциал на местно ниво. Процедурата разполага с бюджет над 46 милиона лева, включващ европейско финансиране и национален принос за създаването на 15 местни инициативни рибарски групи. Кандидатстването се извършва онлайн чрез информационната система за управление и наблюдение на средствата от Европейския съюз ИСУН. Пълният пакет документи и условията за кандидатстване са публикувани на eufunds.bg. Тази продукция е финансирана от Програмата за морско дело, рибарство и аквакултури чрез Европейския фонд за морско дело, рибарство и аквакултури.